Според амбициозните организатори от Сдружение Лудогорие, Разград ще е първия град в света, организирал събитие, в което наведнъж ще паднат цели три рекорда на Гинес. Първият рекорд ще бъде най-дългата сватбена софра, с дължината, която ще бъде от 700 до 900 метра. Вторият рекорд, който ще бъде поставен, ще бъде за най-много хора, облечени в народни носии, присъствали на старинна сватба. Очакваме от 3500 до 4000 души да седнат на тия месали. Последното върховно постижение ще е за най-голямо количество сватба на ехния. 2,5 тона от 25 агнета ще бъдат сготвени в най-голямата юнашка тава и юнашки тиган. Като тавата е събира вместимост 1,5 тона и тигана събира вместимост около 800-900 кг. За да бъдат зачетени рекордите от Гинес, изискват всичко да бъде прилежно документирано с снимки и видеоматериали. Всеки един, който го допуснем да седне на тия месали, ще трябва да има гривна на ръката с номер. И на самото събитие ще имаме 4 маси с наши колеги, които ще раздават гривни в двата дена на събота и на неделя. За консумирането на сватбената агнешка ехния са подготвени 4000 глинени паници и още толкова дървени лъжици.